Показвам се с Александра. Пак елемента или упражнението се нарича лимон. Какво се иска при изпълнението на този елемент? Ръцете задължително трябва да са встрани, позицията на главата е горе, гърба е изправен, кънките трябва да са също да гледат в една посока. Преди изпълнението трябва да направим плие надолу, след което приплъзваме кънката напред, събираме, изправяме нагоре. Значи следи се положението на корпуса, положението на таза не трябва да отива назад и да се следи положението на колената. Значи при приплъзването, първо сядаме надолу плие, приплъзваме, след което събираме и изправяме нагоре. Така се постига постоянна работа на коленете, което дава на детето усещане за стабилност. Второто упражнение, което ще разгледаме, е щъркел. Пак следиме за положението на ръцете, положението на главата, големите пръсти прибрани, дланите гледат надолу, така, изправена. Кънките задължително трябва да гледат напред и обувките. Не бива да се допуска при изпълнението на този елемент, значи да се криви самата обувка. Дигаме дясното краче, значи коляното гледа напред, опорният крак, коляното е изправен, не бива да е сгънат и кънката задължително трябва да се направлява в тази посока напред. Не трябва да се чупи обувката навътре или навън. Така, връщаме настрани. Ето същата работа. Правилна стойка. Цялата тежест трябва да стои върху опорния крак. Дигаме малко. Коляното на свободния трябва да гледа задължително нагоре и напред. Ето. Така. Третото упражнение е шейна. Пак заставаме, сядаме надолу, така клякаме. Ето, позиция не е много ниско. В тази позиция пак се следи направлението на обувките. Те не трябва да се чупат. Не трябва да има навеждане напред в тази позиция с ръце долу. Трябва да е задължително. Ето така. Сядаме. Добре. Сега, също не трябва да се допуска ето това нещо, когато детето с голям разкрач и чупи кънките си ни долу в шина. Ето това нещо не е правилно. Така се уврежда крачето и се получават контузии на колената. Така, затова ето е стойката. Сядаме в шина. Ето, това е правилната позиция. Значи не трябва детето да отида прекалено да сяда върху краката и да стои така, защото това води до падане, разбира се. Сядаме пак в шина. Ето, позицията, която трябва да се спазва при изпълнение на този елемент. Благодаря. Идвайте при нас и ние ще ви научим да се парзаляте красиво. Довиждане!